Уважаеми господин областен управител, Ваше превъзходителство, посланника на Япония, уважаеми съграждани, уважаеми гости, скъпи момичета, госпожо Рогава, за мен е изключителна чест и голяма гордост да съм тази вечер част от 45-я конкурс Царица Роза Казалмак и да сложим заедно началото на 110-те празници на розата в Казалмак. Това е гордост и чест за всеки казалмъченин. Ние всички тук чухме посланията на нашите царици, а те бяха основно две. Ние, живеещите казалмъчени в тази долина, да запазим традициите, да ги развиваме и да ги пренасеме по света, за да може и другите хора от света да се докоснат до красотата на Казалмък и на долината. Уважаеми се граждани, една година община Казалмък направи големи усилия, които пазеше в дълбока тайна, за да ви споделя тази вечер резултата от тях. А то е, че от 7 май Държавното патентно ведомство на България присъди патента за Царица Роза, конкурса Царица Роза, единствено и само на Казалмък.